Борис Борисов, студент дентална медицина, втори курс. Борислав Дианов Червенаков, студент по медицина, първи курс. Даниела Папазян, специалност медицина, втори курс. Давид Савов, първи курс дентална медицина. Елизабет Ангелова, специалност медицина, първи курс. Габриела Владимирова е студентка по дентална медицина, първи курс. Георги Стефанов, медицина, трети курс. Her name is Jasmine and she's a second year medical student. Мустафа Джамбазов, трети курс, медицина. Симона Атанасова, специалност медицина, четвърти курс. Стоян Петров, студент, пети курс, медицина. Светлин Панев, първи курс, обща медицина. Таня Александрова, втори курс, медицинска сестра. Веселин Николов, специалност военен лекар, втори курс. Виктория Симеонова, студентка по медицина, втори курс. Весмин Хусейнова, първи курс, фармация. Това бяха участниците в таз годишното издание на конкурса МИС и Мистър Медицински университет Варна, които се въплатиха в ролята на тайни агенти. Екипът на студентския съвет положи много усилия за подготовката му и заедно с водещи, изпълнители и кандидати за титлата предложи на публиката вълнуващ спектакъл. Конкурсът на Медицински университет Варна не е като останалите от този вид. Тук се оценява не външността, а поведението на сцената и личността. Кандидатите за титлата показаха стил, класа и умения. След като всеки от тях се представи на публиката, един по един те изискано показаха как носи униформата си медицинския специалист. Участниците се показаха и с национални носии от различни етнографски области в България. За финал тайните агенти дефилираха с официални облекла. Нелеката задача за избора на нови тайни агенти се падна на 8-членното жури. И така, новите мис и мистър са Даниела Папазян и Веселин Николов. Не мога да опиша чувството, даже не знам какво се случи изобщо. Изключително щастлива съм, благодаря на абсолютно всички, на близките ми, на приятели, на групата ми, на участниците. Бяха невероятни, изобщо не съм очаквала да сме такъв екип. На журито, на водещите и на абсолютно всички. Просто нямам думи наистина. Не може да се опише с думи това. Колкото и клиширано да звучи, наистина, даже не очаквах и да съм в челната тройка. Затова даже в момента все още треперя и не мога да свържа две изречения. Но съм изключително щастлива. Доста съм екзалтиран, много съм развълнуван и честно казвам, беше доста неочаквана награда това за мен. Много се радвам. Много добре защити честта на военните лекари. Да, това беше главната ми цел, не самото участие. Главната ми цел беше това да представя нашата специалност, тъй като е нова и да я представя добре. Освен подгласниците, бяха излъчени и любимците на публиката. Това са Светлин и Габриела, която стана също и втора подгласничка. С участниците започнахме репетиции преди няколко седмици. Когато дойдоха при нас, те бяха много оплашени. Не вярваха, че могат да се справят с подобно мероприятие. Не вярваха, че могат да танцуват. Не вярваха, че могат да дефилират. Но за две седмици те станаха, освен един невероятен колектив, станаха много по-храбри. Превъзмогнаха най-големите си страхове и се изправиха пред една огромна публика от хора, показвайки на какво са способни с малко усилие от тяхна страна. За мен конкурсът беше едно голямо предизвикателство, тъй като конкурсът Мис и Мистър вече е утвърден и е традиционен, но се провежда всеки две години и за първи път се провежда, както аз съм председател. Така че наистина, когато нямаш опит, независимо колко опит имаш в друга сфера или съответно с други събития, Мис и Мистър е едно наистина голямо събитие. Вие сами бяхте свидетели на всичко, което се случи. Искам да благодаря, разбира се, на академичното ръководство, на Организационния комитет в лицето на Студентски съвет, разбира се, на всички участници. Благодарим ви, че се престрашихте. Благодарим ви, че бяхте нашите главни тайни агенти в този Мис и Мистър.